Здравейте и добре дошли в Историята разговаря. Мястото, където миналото не е скучно, а хората от учебниците слизат от страниците и започват да говорят. Днес темата ни е особено вкусна. Ще си говорим за храна, но и за навици, характери и случайности, които променят света. Всеки от нас е ял сандвич. На път, в училище, в офиса или пред компютъра. Но малцина се замислят, кой е човекът за това име. Наш гост днес е английски аристократ, политик, морски администратор и, както се оказва, неволен кулинарен новатор. Представям ви Джон Монтегю, четвърти граф на Сандвич. Лорд Монтегю, добре дошли при нас. Благодаря за поканата. Признавам, че това е необичайно преживяване. Да бъда поканен не заради речите си в парламента или решенията ми в флота, а заради начин на хранене. Историята понякога е жестока, но и справедлива по свой начин. Да започнем от там, което всички искат да чуят. Как се роди сандвичът? Истината е далеч по-просто, отколкото хората си представят. Нямаше рецепта, нямаше план, нито желание за слава. Имаше умора, глад и карти. Бях запален гач. Картите ме поглъщаха напълно, часове наред, понякога до сутринта. Не исках да напускам масата, не исках да прекъсвам играта, а гладът, той не прощава дори на графове. Значи, можем да кажем, че гладът и хазартът са виновни за сандвич. Напълно. Заповядах на слугата ми да донесе парче месо, оставено между две филии хляб. Идеята беше проста. Да не си изцапам ръцете, да не омазня картите и да не губя време. И така, без да ставате от масата, създавате нещо, което ще обиколи света. Точно така. Другите играчи забелязаха. Започнаха да казват: донесете ми същото като на сандвич. И името се залепи по-бързо, отколкото бих предположил. Това звучи като първият фастфуд в историята. Ако трябва да бъда честен, да. Храна за хора, които нямат време да спират. Храна за движение, храна за работа, храна за игра. Но вие не сте били просто играч на карти. Имате сериозна политическа кариера. Разбира се, да, бях първи лорд на адмиралтейство. Отговарях за кралския флот. Това не е малка отговорност. По мое време Британия разширяваше влиянието си по моретата, участвах в колониалната политика, в стратегически решения. Дори капитан Кук кръсти острови на мое име – Сандвичовите острови. Които днес познаваме като Хаваи. И все пак хората си поръчват сандвич, а не адмиралтейство. Историята има чувство за хумор. Можеш да управляваш флоти и империи, но светът ще те запомни с нещо, което е докоснало ежедневието му. Може би точно за това. Политиката е за учебниците, а храната за живота. Мъдро казано. Ако живеехте днес, лорд Сандвич, какъв би бил живота ви? Вероятно, щях да бъда предприемач. Може би щях да управлявам международна верига за бързо хранене, да експериментирам с вкусове, с комбинации, с нови идеи. Но едно е сигурно. Пак бих търсил начин да спестя време и да не ставам от масата. Ето така, от мързел или гениалност, един аристократ, който не искал да прекъсне играта си, създава едно от най-разпознаваемите ястия в света. Благодаря ви, Джон Монтегю, граф на Сандвич. А на вас, приятели, напомням, историята често започва с най-обикновен жест и завършва в чинията ни. До нови срещи в Историята разговаря.